И какво става, хора? Здравейте на всички! За много години, честита нова година с леко закъснение, пожелавам ви много здраве, много щастие и много успехи и да сте все така редовни в моя канал и да продължавате да се абонирате за мен. Празниците бяха чудесни за мене, ваканцията също свърши, утре съм вече на работа и да ви кажа, добре си прекарах през последните 4 седмици. Тогава също снимах независимо къде. Изкарах си чудесно отпуската. Всичко е нормално. Ходих на Weihnachtsmarkt с приятели, с майка ми и така. Вчера много пътувах и да ви кажа, заради големият снеговалеж се наложи да чакам 2 пъти по 2 часа влаковете. Това прави още 4 часа закъснение. Смятайте как и бугарите по някой път закъсняват, но аз издържах и се прибрах в Брауншвайг, където живея. Искам да ви пожелая една щастлива нова 2026 година, да сте с много добро настроение, да сте винаги щастливи и да ви се случват само хубави неща. И каквото си пожелаете, да ви се сбъдва и да имате много успехи и късмет през цялата година. Вярвам, че тя ще бъде добра и дори по-добра от предходната. Това само може да гадаем. И да ви кажа да сте много щастливи, нали? И не спирайте да се усмихвате. Ако имате въпроси към мен, пишете ми. Ще продължавам да снимам. Ако имам работа, по някой път пропускам, не се сърдете, но наистина по някой път се налага да имам работа и да съм ангажиран, за това да не снимам много често, за което се извинявам. Така, ако ви е харесало краткото видео, дайте лайк и се абонирайте за канала, за да получавате известия, когато кача ново видео. Чао, чао! И още веднъж за много години бъдете живи, здрави и щастливи. Обичам ви!